Лошото е, че днеска вали, не можеш да я видиш съградата в някаква нормална. Абе, ще съм много съгласен. По-хубаво е, има една особена светлина, като е слънчево и всичко е малко равно. То вчера се проясни доста, спря да вали и аз точно тогава почнах да снимам с апарата. Преди това беше валеше, викам, като дойдем утре на слънчевото с Стефан, тогава ще снимам. Обаче нещо ме кара, викаме, тук съм сега. Кой знае, викам, до утре какво ще е, нали, време. Въобще нещо такова ми мина, че може да не е хубаво време. Защото не спря да вали, аз извадих апарата и почнах яко да снимам. И късмет, да, защото днеска по-тъпо е времето от вчера. И виж тая колко е хубава, тази сграда е уникална, гледай. Кой идва? Охо, милички!